Имам, че се запознати преди една седмица и вече ходихме и много го обичам. От една седмица? Да. Обичаш? Точно го познаш? Познавам. Не, така ще праща. Една седмица вече се обичате. Добре! От това сега? Аз да ви кажа нещо да се зарадвам да... Ние сте пак... Не сте приятели! Лена! Чао! Елена, какво правиш тук? Каква е тая цигара? Тя няма... Кой е той? Той ми е гадже. Тръгвай вкъщи. Никакво гадже. Не ме Мамо, интересува. излагаш ме. Не ме интересува, ще се разбирам. Мамо, тръгвай. Тръгвай вкъщи. Няма, мамо, тръгвай вкъщи. Ще се разберем с нас. Елена, какви ги вършиш? Какви ги вържа? Какво е това, момче? Цигара ти даваше. Това беше неговата цигара, той ми даде да подържа. Не ме интересува, наказана си, няма да излизаш от И вкъщи. няма да ходя на училище. На училище ще ходиш и веднага вкъщи. Добре, и какво на тренировка няма да ходя? За вечер има тренировка. На тренировката няма да пропускаш, ще ходиш, но веднага се прибираш вкъщи. И не може за 20 минути да се забавя след тренировка. Не можеш. Прибираш се и това е. Добре, той ми е гадже. Не може да излизаме на среща, не може да се виждаме. Не ми харесва това момче. То не трябва на тебе да ти харесва, трябва на мен да ми харесва. Не ми харесва момчето, не. Категорична съм. Не, бати, ще си дам. Елена? Елено! Елено! Немай да кажеш на някой, защото ще търсят по моргите. Добре си? Става. Ей, Сашо. Ей, Сашо. Владимир, Е, само е пак. Владимир, не се занимавай с глупости. Кой започва ти? Кой ще иска? Не си глупо. Чакай се малко, ще идвам. Какво ти се е случило с лицето, бе? Бих се с гаджето ти. Защо? Ти нормален ли си? Казах ти да се вземаш това. Мокни. Виж сега какво става. Извинявам. Много ми се ме събра, извинявам. Спокойно, спокойно. Ще се върши да се Да, обаче много съм изпуснала от уроците.